И аз не съм. Знаеш, дай да изметем, да няма проклят, след това ще го затворим. Да, бе, аз питам дали ще можем. Ще можем, няма начин. Да, но да можем, защото... Я да ви я позимяте, колко има? Кое да ти е там? Сигурно на 3-9. Не, Марти, не е тук. Марти, не е тук. Марти, как се усети обаче, като че не е тук. Да, не, опитам на време, само... Не става, не става, някой позна за тази решетка обаче. Ами, за какво мисля, че е сложно, бе?